Момчето идва да кърти. Аре млъкни бе, млъкни. Ще ти съборя къщата. Аз съм танка, а ти си трътката. Момчето идва да кърти. Аре млъкни бе, млъкни. Отдавна аз чаках да дойде времето да ва нацапам най-свежия рапър, бейбе. В моите обувки 5 минути можеш да стоиш. Толкова проблеми не можеш да търпиш. Генгста си ти летиш, не брат ти не вървиш. Орен треп, харама не арабиш. Абе копеле виж, абе копеле виж. Моята страна можеш да намериш канабис. Моята страна чуваш бурдашис. 10 години практика, не е ли нормално да съм номер 1 да ги кърте всякъде бе брат? Не е ли нормално тук да вляза, там да излезна? Не е ли нормално където искам там да влезна? Не е ли нормално да караме вегачките мощни? Не е ли нормално да не помня аз за снощи? Нормално е, с факта свиквам. Аз идвам и нокаутирвам. Момчето идва да кърти. Аре млъкни бе, млъкни. Ще ти съборя къщата. Аз съм танка, а ти си трътката. Момчето идва да кърти.